Ние присъствахме, нали, като подкрепещи три основни искания, които има протеста в Стара Загора. Това е оставка на правителството, оставка на главния прокурор и провеждане на честни предсрочни избори. Може ли да ни кажете и какъв е коментарът ви на тези събития, които изборихме до тук? Като започнем от акцията на Христо Иванов на плажа Росенец и свършим с вчерашния протест, обвиненията към президентската институция, че изпирира протеста, че се опитва да яхне вълната, влизането на силите на главна прокуратура на въоръжени лица в президентството, така, присъединяването на президента, който каза да изгони мафията от властта и всички последвали събития, включително и поругаването на българския флаг от силите на НСО, от представители на НСО, както и битите момчета в София, късните часове на петъчния ден. Ами те са поредица от въпроси. Опитвам се само да сега маркирам, обобщено, най-общо ще започнем от общото. Тежка политическа институционална криза, на която единственото решение е оставка на правителство, оставка на главния прокурор и провеждане на нови избори. Защо се стига до това нещо? Те са поредица от събития, така да го кажем. Виждате в държавата, един скандал се гаси с друг скандал и това напрежение се натрупва в хората. За конкретните случаи, за случая с господин Христо Иванов, показва общо състояние на държавата, заграбване на територии, ограничаване на правата на гражданите, привилегировани на дадени олигарси, привилегии и вече отношението на хората, които трябва да се грижат за законността, за спазването на правилата, отношението към символите на държавата. Тази ситуация обаче не е от вчера. Защо казват критиците? Значи те се натрупват нещата. Защо е избран този момент за реакция? Те се натрупват нещата заедно с погазването на институциите, това нахлуване в президентството като групировка от 90-те години на прокуратурата показва едно грубо погазване на институцията президентство. Аз и нашата коалиция не сме гласували за този президент и не го подкрепя, но ние подкрепяме институцията президентство. Не може в президентство да се нахлува по този начин, по тази показност. Това самозабравяне на прокуратурата. Преди това беше в Министерство на екологията, доколкото знам. Просто тази показност по този начин с политически изказвания на прокуратурата е недопустимо. Ние сигнализирахме още при избирането на прокурора, че на главния прокурор, че процедурата не е както трябва, самия човек има забележки към него и резултатите вече са видни. Що се отнася до протестите на хората, енергията, която се е събрала, това е постоянната несправедливост, която има в обществото. Усещането за несправедливост, хората за това са гневни и вече се виждат резултатите, които те излизат на улиците, без значение кой на коя политическа сила симпатизира, както и протестите в вчерашния ден, макар да бяха обявени от някой друг, но имаше представители на всички, така да бих казал, на повечето опозиционни сили, които са с тези искания. И тук не става дума дали някой подкрепя президента. Ние категорично не подкрепяме президента, но това, което се случва в държавата, не можем да останем безучастни.